кажете, защо си понесохте кръста, този тежък кръст на истината и на отговорността? Защото той показва ценности, които са забравени. Че човек отстоява кауза и ценности, а не интереси и килепир. Свикнали сме хората да протестират за заплати, за привилегии, за облаги, за облекчения и за какво ли не. Аз не протестирам за това. Аз въобще не протестирам. Аз съм съпричастен с общите каузи на майките, на Николай Колев Босия, с неговото отдаване. 21-ви ден гладува заради държавната престъпност, която се намираме. И аз изразявам, това е състрадание, това е солидарност с другите, това е достоинство. Това са ценности, които са забравени. А не мислите ли, че ще кажат поредният, който търси внимание, поредният, който иска да заостри внимание към ценности, които някой въобще не уважава? Това не е поредният. Аз не знам кой е говорил досега за ценности в неорганизиран протест. Mm-hmm. Мен никой не ме е организирал. Аз идвам тук първо от родово и приятелско чувство да помогна на каузата на приятел, който е в една правдива обществена кауза, която има за цел да помогне на всички и да неутрализира организираната държавна престъпност, в частност благословията, която дава министерството. Обръщат ли ви вниманието народните представители? Не, разбира се. Не, разбира се. Затова съм прибегнал до този творчески ход. Ако може, ако имат капацитета да разберат символиката, нека да я разберат. Защото всеки си носи кръста и той не е лек, иначе можеше да го направи от сламки. Добре. А всъщност всички носим един национален кръст. И вие, и ние. Дайте да го видим колко тежи този кръст наистина. Ето, заповядайте. Ето, гледам около 8 кг, 10 най-много, 12. Това има, да. Аз не съм мерил килограмите и не е целта аз да се правя на фитнес маняк. А целта е символ и той е автентичен, защото носи Христовото послание. И Христос е бил сам и е имал 10-12 апостоли. Вие ли като Христос ще бъдете разпнат на кръста, за да се възроди нещо много? Готов ли сте живота си да жертвате? Защото вие в един момент ще огладнеете. Бачо Колю, той води гладната стачка, може да капитулира след седмица, да капитулира не като дух, като тяло. И отговорността и по конституции, и по човешки закони са в подстрекателите на това, на тази саможертва. Парламент, правителство, съдебна система. Органите на държавната институция, които неглижират проблема, не му обръщат никакво внимание. Той не иска привилегии или някакви облаги свой, той иска обща кауза да защити. Добре, за каква е съпричастността на Вихрен? Защото хората ще кажат, абе, Вихрен нещо му стана и реши тук да се развихри. Пет пари не давам какво ще кажат хората. Важно е какво казва съвестта ми, духа ми, сърцето ми. Ако някой иска нещо да каже или да вземе позиция, първо трябва да разбере за какво става въпрос. Трябва да дойде при мен да каже, момче, дай да видя какво си написал, дай да видя какво искаш, за да бъда солидарен с теб или да не бъда. Понеже не се интересуваш от масата хора. Не се интересувам от такъв тип демонстративно и самоцелно чувъркане без готовност за съпричастност. Защото ще кажа... Аз не съм клоун, за да ме тук подмятат напред-назад. Който иска, ето, вие проявихте интерес, седнахте и разбрахте. Около 20 милиона се усвоява за партийни каси от този черен пазар на убийците по пътя. Какво и... повече да кажа? Само да ви попитам, ще кажете, защо не е на работа днес Вихрен, ми е дошъл тук пред парламента да протестира. Аз първо не съм длъжен да давам отговор на вашия дам, защото ме уважават и спират. Но на разни, които ще започват да ми чопкат личния живот. Ако искат да го чоплят, да станат мои приятели, да изпием по една бира, аз ще им разкажа за себе си. Mm-hmm. Ще им разкажа, че съм учител, ще им разкажа, че съм художник, ще им разкажа, че съм правозащитник, ще им разкажа, че имам 3 деца и прочие, и прочие, и прочие. И, за да упражнявам от 9 години тази си обществена дейност, аз късам от себе си. От времето за децата си, от времето за увредените деца, с които работя, тук са техни майки, работя в училище, от личното си време, от хобитата да скулптурирам, да се занимавам с художествена работа, да пиша, защото и пиша. Така че, който иска,
ще мине по книжарниците, ще ми види книгата, ще дойде при мен, ще разговаря като човек, не като служител. С една дума, да използвам този израз, надмогнал сте си масрафа и може да си позволите да излезете и да защитите и гражданската си позиция. Масрафа има много материално значение. Духът ми е свободен. Имам свободен дух. Той ми дава сила да нося и кръста, да хода. Мога и да ням днеска, мога и утре да ням. Мога да правя и други неща. Може. Да. Живота е това. Избор. Които ще се видят. Имам свободна воля. Знам, че каузата е правдива. Знам, че ние сме изпаднали в окаяна духовна нищета и интелектуален оскъдък. И че много малко българи са готови да жертват, както Бачо Колев жертва себе си, за да постигнат нещо за общата ценност, не за личен интерес. Доколкото разбирам, сте между Осанна и Распниго и чакате някой да фърли камък по вас. Не. Аз като един човек, който се занимава с йога и с различни практики, съм отвъд всякакви очаквания, върша това по съвест и по убеждение от солидарност. Кой ще фърли камък, може би да го фърли върху себе си първо. Добре. Както е било от едно време. И ако има куражли, кои да поемат кръстове, може би всичко онова, което ние тайничко си говориме, че сме го закъсали под нос, но всеки не ще да плати своята цена, всеки един си вземе кръста, може би тогава нещата наистина ще придобият. Не, може би, а те ще придобият. Човек го е срам от кръста да носи. Затова нищо не се случва. Значи разказахме библейската притча за Вихрен ден Вихрен първи. Не е библейски герой, надявам се да не желая да ставам библейски герой. Просто нося послание, смятам. Послание за състрадание, за приятелство, за истина и за чест. Това е. Добре. Благодаря ви. Продължавате. И аз благодаря. Благодаря. Сигурно продължавате. Да, ще се върта, ще спирам, защото нямам трибуна от така наречените фалшиви национални БНТ и БНР, въпреки че съм писал, сега идвам и оттам. Информирани са, те са длъжни да отразят. Вие сте на друга статукво и пак отразявате, но те са длъжни, защото това е обществен феномен, който трябва дори да имат критично отношение да го отразят, те не желаят да го отразят, което значи една друга работа, която всеки ще остава сам да се досети. Ясно. Това ми е трибуната. Как ще си легнете тази вечер, защото това е много важно? Ще си легна на земята обикновено, където спа, до двете си деца и до жена си. Ясно. Защото големия ми син спи отделно. Ще разкажете ли какво сте правил днес? Всеки ден им разказвам. Те са в течение, защото ние живеем в една стая и всичките ми деца са в течение на това, което правя, което публикувам с телефонните разговори, с прокурори, с полицаи, с съдилища, с целия ми живот. Добре, кръста, къде ще го приберете? Кръста е с мене, където спа и утре пак излизам. Добре. Пожелавам на всички чест. Чест. Добре, благодаря ви. Репортерското реалити Пътарински Вихрен по пътя към Голготата, която той търси като съпричастност с това да излезе отговорността и истината, изписана върху неговия кръст. Това е предаването Пътарински лайф. Намираме се пред парламента. Ще говорим с Георги Свиленски за транспорт, господин Свиленски, защото това става сериозна тема, след като вотът на недоверие се видя, че беше едно математическо преброяване и мотиви, които Вие казвате, че управляващите по никакъв начин не са защитили това, с което ги нападате. Важното е, че вие, медиите и българското общество разбра мотивите, разбра целта на вота, а че математиката не винаги излиза, това е факт. 28 години математиката от вотове не е излизала. Надявам се обаче българското общество така да направи, че управляващите да разберат и математиката и в най-скоро време да правим избори. Какъв ще бъде следващия ход на опозицията? Защото, предполагам, говорите, вие знаете всъщност къде ще тръгне опозицията да атакува. Ами, вижте, аз съм казал неведнъж, че поводи е непрекъснато дава това правителство. И с социалната политика, ето тези майки, които стоят зад мене, трябва да се реши и техния проблем, и на хората с увреждания. Сектора транспорт, както казахте, също не е в най-доброто състояние, в което би трябвало да бъде. Аз също не знам в този сектор дали има
част, която да е наред, като започнем от БДЖ, Летище София, Български пощи, все дружества, които са пред фалит, пред закриване, друга пред концесиониране. И това всичко поставя въпросите. Понеже казахте майките с деца, ще се върнем и на темата транспорта. Всъщност Майя Манолова и Корнелия Нинова май са най-активни. Така, Майя Манолова чрез Спас Панчев, който пък излезе от Коалиция за България, всъщност ще внесе законопроекта на омбудсмана и на майките от палатката. Вижте, аз не искам да конкретизирам проблема на майките на деца с увреждания до Корнелия Нинова и до Майя Манолова, тъй като ако стигнем до там, просто може би много, много трудно ще бъде решен въпроса. Въпрос трябва да обхваща всички депутати, които са в тази сграда, всички парламентарни групи, цялата държава. Истина е, че опозицията беше тази в лицето на БСП, която постави проблема на дневния ред на обществото, и вие да видите, че има и такива хора, а и депутатите да видят, че има такива хора, защото аз си спомням тук 5 или 6 протеста от другата страна на сградата. Депутатите не смееха да излязат да ги видят, не да ги чуят. Вече всеки един знае какъв им е проблема. Ние, смея да твърдя, имаме голяма заслуга за това, това нещо да се случи и през парламентарната комисия, която оглавява Антон Кутев, където бяха изслушани всички организации на хората с увреждания, и се надявам в най-скоро време държавата, защото в случая тук опозицията не може да реши въпроса, тук трябва държавата с агенциите, с администрацията да предложат такъв вариант за решение, който да удовлетворява до максимална степен хората с увреждания. Патерински лайф е предаването, сега ще разговаряме с Ирена Юручка. Да ни кажете докъде стигна закона, който всъщност може да остави депутатите да са без ваканция, доколкото... Не, те си гласуваха, смисъл вече ще излизат ваканция, гласуваха си ваканцията, няма да остават да не са без ваканция, но закона, в смисъл, ние го внесохме в деловодството и сега очакваме някой депутат да го предложи. Майя Манолова каза, Спас Панчев, този, който стана независим, щял да го вкара за обсъждане. Чакаме. Чакаме, може да го е вкарал за обсъждане. Ние чакаме за гласуване. Нас обсъждането, ние сме от един месец тук. Смятаме, че имаха достатъчно време да го обсъдят, да го видят, ако имаха желание и се интересуваха, но никой не го интересува. Чувам, Манолова казва, има пари за хората с увреждания, ама не се изразходват правилно. Точно, абсолютно така е. Има една мафия, която не искат... Мафия е много силна дума, сигурно. Не, за нас не е силна дума, след като ни предлагат разни помощни средства, които за нас не са ни нужни. В момента има и нов закон, който намалиха и парите за тези средства. И ти, де факто, нищо не можеш да си купиш с тези пари и трябва да си ги купиш от тяхните фирми. Какъв е проблем? Значи на пазара има много по-хубави, по-качествени и по-евтини. А ние сме вързани към социално помагане, оттам дават тези пари, оттам са определени фирми, от които трябва да се вземе. Как не е мафия? Това според вас какво е? Другата ключова дума, която ми ще да поразсъждаваме, е интеграция. Тези хора да се социализират. Ето я дъщеря ми на 20 години. Тя ходи на училище, но до година вече не е на училище. Аз къде ще я заведа? Тя може. Значи работи на компютър, може да вкарва някакви данни, но никой не ми предлага за нея работа. Никой не иска, защото тя има и умствено изоставане. Дори да не е на компютър. Да кажем, че те се притесняват, има полни деца за компютър, ами някакви болчета там. Да събира нещо, да прави. Ние бяхме в щатите 2 години, опитахме се там, само че тя на нея не й хареса, върнахме се. Там всички такива деца работят. Дали някъде ще забърсват, дали нещо ще подреждат, ще сгъват, но работят. Нашите деца няма такава опция в България. Чувстват полезни и да се чувстват сред общество. Стига сме ги прибирали вкъщи. Нали ни казаха да ги прибереме? Не, няма да ги прибираме, ще са навън и ще ни виждат. Все повече и все повече, които обаче могат да се движат, защото няма достъпна среда за количките. Вчера дойде едно момиченце, което учи в Софийския университет на количка, само че тя нямаше как да дойде тук, за да застане при нас. Ето, ние сме пред парламента, достъпна среда. Къде е тази достъпна среда? Няма. В крайна сметка обаче май ще се получи така, че ще бъдете и между Корнелия Нинова и Майя Манолова, защото Корнелия Нинова казва, майките на деца с увреждания ми дадоха право аз да говоря от тяхно име и да ги защитавам вътре. Зала. Ами за нас е все така, кой ще ни защитава. Важното да стане закона. Дали ще е Корнелия Нинова, дали ще е Цветан Цветанов, дали ще е Волен Сидоров. Ние в никой от тях не вярваме, но
Ние, важното е някой да ни подкрепи да се случи закона. А кой ще? Ние сме абсолютно аполитични, нямаме връзки с никой. Как сте аполитични? Вие оставихте министъра на поста си, върнахте обратно оставка. Голяма грешка, май. Това е мое мнение. Не го казвам си, някои майки може да смятат. Много хубави приказки, но действия никакви. Добре, ето, видяхме. До кога ще станете тук на тази палатка, на жегата? Ще стоиме, докато се получи закона. Ако не се получи, малко значи до септември? Ми септември, октомври, ноември ние не бързаме. А лятото ще излезете ли във ваканция? Ами не, няма. А може би те, ако излязат във ваканция, ще е безмислено да седиме тук. Защото все пак са болни деца с епилепсия, тя на слънцето след 2 часа може и гърча да получи, но сме тук. Нали така? След като те ще почиват и ние ще починем и след това с нови сили пак ще... Добре, а това с личните асистенти, защото е много важно, поне да имате малко въздух, защото вие сте постоянно 24/7 до децата. Да, ами дано да се случи. Нали това е борбата точно за личните асистенти, за тези, които имат нужда. Не знам, аз чувам, че в общини имало проекти, където били спечелени, пък в някои нямало, не били защитени. Има, да, ми смисъл, да, в София, слава Богу, има такъв проект, но за него се кандидатства всяка година. Не всички са одобрени, значи ако имат 500 човека нужда, обаче имат, да кажем, 2 милиона средства, влизат 300 човека. Другите 200 остават без асистента. Защо? Всички имат нужда. Ясно. Край да не ви употребят политически нещо. Защото... Ами надяваме се да не ни употребят. Ага. Силно се надяваме да не ни употребят, а напротив да има някакъв резултат и да се случи, защото нас ни има и сме тук в обществото. Ясно. Ще имате, ще им покажете, че имате нерви. Ами имаме нерви. Много нерви. 20 години гледане на болни деца и повече. Тук има хора с по 40 годишни деца. Деца, аз казвам, защото те си деца, нали? Общо някой смята, че само за деца. Не, не само за деца. В тази палатка условията са нечовешки вътре. Ми нечовешки са. Ема, понеже валеше дъжд, това сме сложили тези найлони, преди това подухваше така. Ми излизаме навънка, вътре. Опитваме се някак си, редуваме се още повече сега. Да не кажем, че ние сме цял ден тук. Избеляла. Ми един месец и 3 дни. Тя направо ще почне да се къса вече от слънце. Ще му сложим нова, но ние ще сме тук. Да. Добре, благодаря ви за това интервю. Патерински лайф от... Да. На вашата подкрепа. Повече медии, повече гласност, защото хората явно не знаят за нашите проблеми. Някой не ги интересува, други не знаят, но се надяваме да разберат, че ние сме тук, съществуваме и ще бъдем тук. Важно е да разберат, че не сте политически мотивирани. Не, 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 хора, изобщо не сме. Ние имаме интерес нашите деца да се интегрират в това общество. Нищо повече. Не ни интересува. Аз затова ви казах, не ни интересува кой ще внесе проект. Важното да го има и да се случи. Добре. Благодаря още веднъж и успех. Благодаря. Чао всичко, Европа, Терински лайф. А кръстът продължава да обикаля. Понеже ви повдигнахте темата транспорт по време на вот на недоверие, дойде Московски в парламента и каза само една дума. Търпение. За това ще помоля. Ами той наистина дойде много бързо, но не каза нищо по-различно от това, което казахме ние. В смисъл, те обявиха тази концесия отново на едно извънредно заседание. Сега дали е било тъмно или светло, аз не знам, но в крайна сметка вие журналистите и обществото разбра на следващия ден, че предния ден правителството е взело такова решение. И до ден днешен нямаме нито документацията, нито решението на Министерски съвет, нито анализите на Световната банка и на Европейската банка за развитие, за да видим в крайна сметка какво са ни предложили тези банки и дали това съответства на съответната процедура, която е предвидена. Ние сме изискали такива неща в петък и в понеделник. Пуснахме официални писма до Министерството на транспорта. Надявам се днеска или утре да получим и документацията, за да видим в крайна сметка срещу какви условия, при какви условия ще бъде отдадено това най-печелившо дружество. А министър Московски дойде и каза, че летище Варна било отдадено на концесия, т.е. опитва се да казва, че през годините това нещо е правено, що сега не го искаме. И аз за пореден път ще обясня, че летище Варна преди да бъде отдадено на концесия е имало нужда от големи инвестиции. Летище София е направено. Летище София е летище, което държавата е инвестирала над 900 милиона лева. Има терминали, има писти, има метро и от тук нататък всеки, който го вземе, само ще го експлоатира и ще източва печалбата. Едно време течеше, ама сега май се оправили, когато има силни дъждове, да не тече. Ами аз вчера и днес пътувах. Положението му не е в интерес на истината
най-добро от гледна точка на поддръжка, но това си зависи вече от менеджмента и затова не е виновна държавата за това, че... Казахте 900 милиона, това са... Да, да, държавата е дала каквото трябва. Проблемът е, че явно менеджмента не е... А нов концесионер ли се търси сега? Нали имаше едно виждане да се даде на концесионер, пък да се покрият част към кредиторите от БДЖ? Вижте, това е много грозна спекулация и е много грозно заблуждаване и на хората, които работят в БДЖ, и на българското общество, че тези 500 милиона, които ще бъдат взети от концесията, ще отидат ето така без нищо в БДЖ и те ще процъфтят и ще тръгнат. Тези пари, за пореден път казвам, от концесионната такса, тези 500 милиона лева, трябва да отидат в Сребърния фонд. Това е фонда за пенсии, вашата, моята и на всички български граждани. И няма министър или министър-председател, който да има наглостта да ги отклони тези средства от пенсиите на хората, за да си реши един проблем вътрешно ведомствен. Бюджета на държавата, министъра на финансите трябва да направят така, че да осигурят финансирането или там каквото трябва, за да се спаси БДЖ, а не да правят заложници летище София с БДЖ. Доколкото разбрах, вие казвате, че сградата на Иван Вазов си търси купувач. Обаче се казва, че такова нещо няма. Вижте колко нелепа ситуация. Вчера в 5 или 6 часа вечерта изтичаше срока за продажбата, имаше купувачи, имало е кандидати и половин час преди това Министерство на транспорта обявява, че се е постигнала някаква договореност. Това напрежение, при което работят и хората в БДЖ, и пътниците на БДЖ, не е добре за системата. Не може всичко да е под напрежение, всичко да е в последния момент. От един месец е ясно, че сградата е заложена, че 2700 вагона са заложени, че 50 локомотива са продадени, но чакаме последния момент, за да стане всичко, да се види как ще реагира опозицията, дали, защото може би ако не бяхме реагирали сградата, може би щеше да замине. Защото знаете каква е мечтата на Моцковски, да вкара подвижния състав по оперативна програма, за да може наистина да бъде обновен и БДЖ да се пътува, както е навсякъде в Европа. Вижте, ние сме казали и като парламентарна група, и като партия, че ще подкрепим всички усилия на това правителство и на което е да правителство. Но да видим визия, да видим една програма 5-10 години. Чакаме от 5 години аз лично като член на транспортна комисия да дойдат и да кажат: ще купиме сега 50 локомотива, след това още 50, ще върнеме тези заеми. Няма такова нещо, няма. Подготвиха уж един план преди 3 години и този план самия министър на финанси не го съгласува, Министерски съвет не го разгледа и той си остана някъде в главите на тези хора, които са го правили, но го няма реално. И вие и аз не знаем какво ще случи. Виждам нещо от опозицията, днеска се активизираха да ви напомнят за летище София. За летище София не знаем какво беше това напомняне, след като сме го говорили еднократно. Вижте, най-добрият механизъм за подобряване работата на търговско дружество е дали ПЧП, дали концесия, случай на концесия, защото примери има много, две летища са дадени по тяхно време, летищата работят перфектно. Има и други предприятия, които са отдадени по тяхно време, но ние не казваме, че това е лошо, че концесията е нещо лошо. Концесията е нещо хубаво, стига да е направена добре. Мисля, че е направена добре и ще бъде добра концесия, защото по концесията са работили Световна банка и EBRD. Така че не виждам никакъв повод за притеснение. А с БДЖ, с кредиторите, воден ли е разговор? Ами не мога да кажа за това дали е воден разговор. Ще се продава ли сградата на Иван Вазов? Не, сградата няма да се продава. Ще се намери решение и по този въпрос, но към момента не мога да кажа нищо повече. Добре, като каза Московски търпение, вие какво разбирате? Че трябва малко да се успокоите като опозиция или напротив? Ще изобличавате това, което вие получавате като документи, които ще ви дойдат днес или утре. Значи ние сме спокойна опозиция, спокойна партия, а това, което се случва, няма как да го прикриваме. Тоест, да, не виждайте в нашите действия, когато показваме действия на правителството, някаква нервност или някаква неспокойствие. Исках да попитам, не е заяждане. Не, абсолютно. Ние нямаме абсолютно никакъв конфликт с Министерство на транспорта или с министър Московски. Въпросът е на принципи. Трябва да стане ясно какво ще се случи с летище София. Ние категорично сме заявили каква е нашата позиция. Каква е? При каква летище София трябва да остане държавна собственост с държавен менеджмент. Менеджмент назначен от държавата. И трябва да си предвиждаме едни пари от бюджета, които да отиват за
възстановяване, за рехабилитация. Не, Летище София е печелившо дружество. Летище София миналата година има 12 милиона печалба. Напротив, нищо не предвиждаме. Напротив, от Летище София държавата печели. А сега тези 12 милиона ще отиват в концесионера. Така че не виждам притеснение за това да бъде. Това е най-печелившото българско държавно дружество. Обект от националната сигурност. Ама пък ще вземе едни 500 милиона. Да. Разхвърлите ги за 35 години да видите каква сума се получава. Само за няколко години Летище София е качило печалбата си от 5 на 11 милиона. След 5 години знаем ли колко ще е печалбата? Това е подарък, златна кокошка, който никой разумен човек няма как да го направи. Разбрах. Няма като Жельо Бойчев да тръгнете към бизнеса, оставате си депутат. Ами, 4 години е мандата. Надявам се да бъде много по-кратък, да това правителство се отиде много по-бързо и след това вече ще го мислим. Ще го мислим, нали? Но мисля, че всеки има право на своя избор. Понеже вече като стигнете на едно високо ниво в експертността, сигурно ще искате и нещо да управлявате, защото закони да творите не, не е едно. Не важно аз какво искам да управлявам. Важното е тези, които ни избират, те да преценят кой за какво става и кой за какво може. Иначе всеки има някакви амбиции, даже на някои са му повече, отколкото може. Кога остава Жельо Бойчев? До края на годината? Или? Ами, не съм говорил с Жельо, но мисля, че на този етап няма някаква перспектива за оттеглянето му от парламента. Е, тази ще си остана след. Пак се го моли ли Корнелия Нинова? Не, тук не става просто за молба. Той напусна, освободи поста заместник-председател. Аз не виждам защо става такава драма. Когато аз станах заместник-председател преди 6 месеца, защо никой не каза без сътресение в ръководството, нов човек влиза, какво става? Никой всичко. Може би, защото от 20 години е в политиката и като се появи думата бизнес. Да, като се появи думата бизнес и че тръгвал към бизнес. И това вече. Да. Не знам, ще видим. Да. Тук може би времето ще е най-добрия критерий да видим какво ще се случи. Добре, разбрах ви, благодаря ви за това интервю. Георги Свиленски в предаването Патарински лайф.